Здравейте хора, аз съм Тройкс и днес ще играя на Блиц Бригад. Добре. Плей. Къде си пускаха оръжието? Къде се гледаха оръжието? В ето шоп. Само искам да си купя едно ново оръжие. И... да. Не пише, ми прави някакви клипове, не писка там. Така. То се пада едно такова. Добре, този. Кой е наш? Дай този наш. Ти си го купили с 20 кристала, не. Така. Така. Добре. Искам някакво по-добро оръжие, ама нямам добре. Това съм. Плей. То. Сега ще играем. Ние сме с тоя. Ето в средата. Самоцените. Или пък... Да, вчера почнах да играя, както знаете. Има някакъв проблем. И мога да снимам само 4 минути. Затова сега ще снимам малко. И може да направя 2 части. Трябва да го носа, то носа турби, то се фъчка, не мога да го държа. Ето. Много такъв начин. Направо му морих да го... Стига е. Да, Да, ето са е. иначе всичките те имат малки, големи, стари хора. Той има никакъв едно. Останала. Провалих. Ама май направих някакъв кил. Кой стреля така? Влиза в магазина, пей, такова, те му се радват, те... И си не го влизат. Купай, голямо са до след, се роби. Един ден пазара ще бъде него. Не? Не, от сега не. Аз се очулих, че съм ти оказала, защото аз не пъгам. Не, един дядо ви каза, никой не съм го казала. Просто съм го забравила тогава, но сега като гледах се присетих. Добре. Един ден вика, пазарчето ще е негово. Не, те набиха. Так ти са бъде. Добре. И той тръгва погледна. Аз ти казвам, като видиш. Добре, сега се опитам да само оцените, защото сме наразите. Аз играя само с този. Вчера играх с един. Едно наборче видяхме. За какво да ти снимам? Виж какъв е чаровник. Ще изгледаме едно клипче. Малко. Ти какъв си лош. И аз викам, също работа. И тя вика, какъв е сладък. Викам, не, също работа. И тя вика... Добре, мисля да спра клипа и ще направя продължение на него. Не знае, викам, да, също.